Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили. Сега ще се спра на една група от тях, които е изпратил Владимир Георгиев. Всички са свързани с турботехнологиите в Формула 1, с това дали са използвани механични компресори в миналото, дали има електрическо турбо и някои по-интересни решения през годините. Големина на компресора, има ли двойно турбо, налягането, какво е било и така нататък. Значи, първо почваме в една историческа последователност. В историята на Формула 1 години наред са използвани механични компресори, 50-те години. Изключително активно тази технология е помагала за повишаване на мощността на двигателите. Механични компресори, свързани с коляновия вал, нагнетяващи постепенно горивно-въздушната смес, страхотни резултати са се получавали от работата на тези компресори. Постепенно, естествено е, че изчезват от света на Формула 1, особено през 66-та година с промяната на големината на двигателите. Всичко се променя много, много изведнъж, за да се стигне до 77-та година, когато Рено за първи път в Формула 1 участват с автомобил с турбокомпресор, нормален турбомотор, такъв какъвто имаме днес в огромна част от автомобилите около нас, който използва енергията на изгорелите газове и чрез тях се повишава налягането в подаването на гориво, въздушната смес, повишава се мощността на моторите. Ефективността на тази технология е далеч по-добра от работата на чистите механични компресори, които все пак отнемат част от енергията, създадена вече в работата на двигателя с вътрешно горене. Така че естествено е, че в началото на 80-те години постепенно турботехнологията навлезе изключително активно в цялото автомобилно производство. Сега, в годините е имало много интересни, много различни начини, по които са работили турбокомпресорите. Започваме от 80-те години, в които постепенно технологията се развива. Самия двигател на Рено 77 година, примерно, е с едно турбо, после стават две турбини отделно, които работят с двата реда цилиндри в двигателя V6. Естествено, че се подобрява ефективността на работа. В това време, примерно, BMW използва само 4 цилиндров двигател, Hart използва 4 цилиндров двигател. В така по-съвременни условия на работа на тези мотори, които после бяха забранени след 88 година, имаше също страшно много промени. Значи, самото налягане в турбото на времето беше лимитирано първо от 5,5 бара до 2 бара и половина 88 година, за да се намали все пак по някакъв начин скоростта на движение на онези автомобили. Знаете, 1200-1400 конски сили достигаха те като максимална мощност. Аеродинамиката не бе така развита, както е в момента, но скоростите бяха изключително високи, много опасни. Като оригинални решения, като така, поглед към тази технология, трудно ми е да откроя нещо, което да е било кой знае колко различно от всичко останало. В момента няма лимит, примерно, на големината на турбините. Има различни, много любопитни решения. Миналата година толкова много говорихме за аксиалното турбо на Honda, където въздуха влиза не отстрани на перката, а по уста, което позволяваше да се събере вето на двигателя. Цялата система обаче пък беше с много малки размери и не можеше да се достигне до същата ефективност, каквато има при Мерцедес, където двата основни компонента, турбото и компресора, са пред и зад блока, с много по-голяма големина, при по-ниски обороти работят и създават много по-добър ефект, без да се претоварва, ако щете, дори цялата система, лагерите. В Honda трябваше да достига до 125 000, което е тавана, разрешен от правилата на въртене на уста на турбинката. Тъй че има много интересни решения. Не знам как
нали, да откроим едно или друго от тях. Като цяло обаче темата е наистина много интересна и аз съм доволен до някъде, че Формула 1 тръгна по този път, защото наистина той е пряко свързан с развитието на автомобилните технологии като цяло. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи въпроси, които сте изпратили на нашата поща.